דשא ירוק בואי נפרוס סמיכה אני ואת ויין מתוק אני אשיר על אהבה ואת תתחילי לצחוק אני אוהב אותך אחי כשאת צוחקת על סמלה לבנה את מדברת לפחות 80 ימים בשנה אל תדאגי אני לא אברח או תהיה כאן חתונה אל תהי לי לחוצה אני ואת זה נצח ילדה אני אשאיר לך פעם בחיים תתחילי לבכות אני אוהב איך שאת ככה מתרגשת מול סירה ישנה שנינו יחפים רצים רק להספיק את השקיעה את רק חולמת על טבעת או תהיה כאן חתונה אל תהי לי לחוצה אמרתי כבר זה נצח ילדה Малко по-нататък мисля, че беше. Айде, долу пъва за тук. Навръщане ще го вземем. Колега, въже имаш ли? Въже имаш ли? Назад е, ще дръпна малко. Давай, връзай! Къде ще го дръпам на тази? Ако искаш се да направи някоя снимка, като вадим опели. Искам да сляза. Аз на там бях тръгнал. Това лечи са по стената, не са предна състезател. Тя, знаеш, по-голяма мантинела има. Виж, много разговарям. Ниса, рахок мекулам, омрим се ашкиот. שהשקיעות הכי יפות בסוף העולם נו בואי אני אביא גיטרה
Ето на 3 часа се разходим. Виж знака. Ама... Да. Гли, кой стена има така? Стена? Къде да снимам? То... Какво? Де стенеш? Тук дупка имаше някъде изкопал. Изправна станцията. Най! Ей! 1980. Ще 2000 метра. Усещам как ми напират кръвните телца. Табелата е догоре. Ама там пътя продължава. Ти губех се и шага на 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 ניסה רחוק מכולם. אומרים שהשקיעות הכי יפות בסוף העולם. אני אביא גיטרה. Той вече не е актуален. Брат, полет не можах да се снимам. Отгоре до база, нали знаеш, има още 1 километър до там. Аз не мисля, че е толкова. Звънях на треньора, им обаче не дига. Явно сега точно в почивка с път. Не, аз си каза да си дам номер, не трябва. Ама той има там къде са звънили. Да, ако тетния номер го трябва да гляза. Абе, ти що не каза, че се звъни, бе? Имаме факултетен номер, щяха да напуснат, бе. Аз звънях...
Петко, бе, прекъс. Къде си, бе, Петко? Още ли си горе на Смирненски? Кво ли казваш? Още ли си на Смирненски? Е, сега. Аз съм долу на ски влека, смятай колко обхват имат тия станции. Ехе! Обаче всички сте. Петко, това ти е ли си? Няма време да отговаря. Сме бързо, сега не му е за това. Деца, движи като... Аз мислех, че е тук на шоу. Да, аз мислех, че е на шоу. Давай, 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 че начакай. А, ако му е чувство да му чака, да не е спирал. Ние сме за второто състезание, най-бавен състезател. Кога се качва ти, бе? Още ни пичем ръвки, чакам. Най-слагай ги, де, идвам. А, трябва да си още ни са запалени барбекюта. Къде да учим сега? Давай, давай, нататък на фейна центъра. Давай, спокойно, няма толкова где. Магистрала. Да не шибна някой гола, моя.